Сега тук дигна вана. Трябва да заобиколим тази плечина, понеже на плечината има още по-големи вълни и сипват отгоре вода. Може да разрежем каяка, зато и сега влизаме във вълнението навътре, срещу вълните. Опа! Опа! Дигна вана. Ние обаче трябва да минем през този проблемен маршрут. Е, тук така, тази причина се дава такива вълни. Бързо напред. Напред. Айде, от нея се измъкнахме. Сега остава да преодолеем и вятъра. Добре, че каяка има отводнителни канали. Водата, която пада вътре, се източва сама. Аз първо не им вярвах, но днес реших да ги тествам. Доста приятно е в такова море, като изключим, разбира се, риска за съдове от такъв ранг. Обзето сме нещо като една чурпка в морето. Вълнението е над 3 бала, може би отива към 4 бала вече. 4 бала с едно сиродно вълнение за каяци. Целта ни е усреща. Четвъртата буна, малкото заливче. В началото си мислих, че така е най-добре на тихи води. Може би е така, но на 3-4 бала вълнение се оказа, че адреналина се повишава и също има своята красота. В спокойни води всеки може. Важното е по време на вълнение да усещаме трепетите на удоволствието. Важното е, че минахме през плечината и се отървахме. На отиване я заобиколих, на връщане запълна пряко. Обаче, както казахме, водата вече няма в каяк, изтече навън. Ако беше ме обърнал, тая камера щеше да отиде на кино. И този запис нямаше да го има, макар че все още е твърде рано да коментирам, ще го мързапите или не. Остава малко. Ето пак на върти вятъра. Върти, но се го върти посоката на вятъра. Обратно е не. Сочи е всеврат. Значи вятъра е юг, изток. Нещо такова. Айде справяме носа и тръгаме срещу вятъра отново. Който мисли да си купува каяк, този запис ще му е от голяма полза. Каяка е K2 Explorer. Има различни производители. Той е върши работа за любители, а дори може и за рафтинг се ползва. Предполагам от по-леките варианти, но все пак със сигурност с този каяк не може да се пускате по Ниагарския водопад или по водопада Виктория.
но за река струва ми се чета. Един ден ще го продам, ще използвам този клип. Ето вълната как се увеличава. Ох, е, кеф, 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 ето, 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 оп. Нагоре сме, добре. Най-те четвърта буна. Ето, при четвърта буна сме. Най-малката буна. Просто сме далеко от нея, да не напусне вятъра върху тетраполите, че тогава вече става лошо не само за каяка, ами и за мене. Трябва да влее малко навътре. Ето, вълни една с друга. Важно е потулата на вълните. Но каяка я надуваем гъвкъв, следователно и да се качи на върха на голяма вълна. Той носи, не като корабите да се причупват, той носи на огълане. Може да се сгъне между две вълни, може да се огъне обратно на върха на една вълна. Това е положителното. Оп, долу сме и горе пак. Долу и пак горе. Долу и горе. Удоволствието е невероятно. Той е периметър, който съм аз, не като при пътчета, светофари, коли, движение, тук има една свобода. Само трябва да се внимава от причини, камъни и такива подобни опасности. Всичко останало е свобода. Караш на където си искаш, т.е. гребеш. Оп, голяма вълна, оп, така. Той има съмнява, че минимум 4 бала може да отидем нагоре даш. Но да речем 4 добре. За не се го даваха 2-3, аз го давам 3-4 на место. Вятъра го даваха, мисля, че беше 3 метра в секунда, аз го давам поне 5-6. Аз се обърнем да видим къде остана буната. Ого, и минаваме пред нея вече. Доста. Се кръжи към брега малко. И отново носи не отива надясно. Този път няма да рискувам да снимам, като се прибирам към плажа, защото там вълните се разбиват и ще намокре камерата и се решим от този запис. Няма да рискувам.